Често ме питат защо не искат жените да правят анален секс. И имам един въпрос към всички мъже. Доста гореща тема и доста интересна тема за всяка една жена е да достигне до вашето анусче. Скъпи мъже, вие защо се дърпате? Защо вие казвате не съм гей, няма да правя това? Един наистина върховен секс може да бъде единствено постигнат, когато жената може да достигне до стимулация на простатата и точката точно където може да се стимулира простатата на мъжа. Искам всеки път, когато всеки мъж си зададе въпроса, защо тя не иска да прави анален секс, защо тя ми отказва, да се замислите, вие бихте ли отказали, вие как бихте реагирали, вие бихте ли дали най-важното нещо във вашия живот и какво всъщност ще бъде вашето желание да го правите, колко често, как, полезно ли ще бъде. Ще изпитвате ли удоволствие? Бихте ли се доверили в ръцете на вашата жена? И най-вече бихте ли накарали вашата жена да се почувства супер специално, защото е достигнал до най-свещеното място? Всеки път като сексолог ви казвам, това не е гейско, това не е педалско, това не е по никакъв начин мъжа да посещава своят анус и накрая да си мисли, че оттам нататък вече може да прави секс мъже или някой достигнал до неговата дупчица, която всъщност трябва да бъде. Няма такова нещо, приятели. Стимулацията на мъжката простата е една от най-хубавите неща, които съветвам всеки мъж, защото тогава чувствителността на мъжа порасва 3 пъти повече. Той може да изпитва повече усещане по време на секс. Оргазмът му става 3 пъти по-силен и може да изпита наистина невероятни усещания в сексуална гледна точка. Затова, скъпи мъже, замислете се и тези жени, които също не си дават анусчето, също ще изпуснат адски много наслада, адски много оргазми и много неща. И вие знаете колко приятно ви е на вас, като правите анален секс с вашите жени, колко приятно също с времето им става и на тях. И също разберете колко много изпускате, когато вие също пазите в едно свещено кътче своето анусче, може да изпитате невероятна стимулация на простатата и да изпитате наистина невероятни супер усещания, да станете по-чувствителен като мъж, да може да имате повече усещане и да може да изпитвате с цялото тяло удоволствието, което изпитвате по време на съвършване. Аз ви съветвам да опитате. Мисля, че ще бъде доста приятно и за вас, и за партньора. И по този начин партньора ще може да ви се довери повече. И ако вие позволите това нещо да го направи партньора с вас, автоматично тя също ще позволи за по-притеснителните дами, тези с заключена сексуална енергия, които не разрешава да се пипа по тяхното ануще, ще разрешат да пърникате вътре и да ви бъде много по-хубаво и много по-качествен да бъде вашият секс.